Здравейте хора! Време е да разберем колко точно добре можем да играем на новата бюджетна конфигурация, която сгубих миналия път. Наистина забавих се доста с това ревю, за което съжалявам. Тези от вас, които са гледали предния клип, знаят, че тази конфигурация е с най-новият Pentium Gold 5500 на Intel и картата на Nvidia GTX 1050 2 GB, която всъщност слагам за първи път. И още нещо, някой от вас може би си спомнят слушалките Canyon Corex, на които направих ревю преди няколко седмици, е с партньорите ми от с решихме да направим още един giveaway за вас хора. Повече подробности за начина по който може да спечелите тези слушалки ще видите в края на това видео. Този клип е направен със съдействието на Young Computers. Може да използвате код за стъпка Androvlog за целият сайт на Young Computers. И така, нека кажем няколко думи за процесора. Pentium Gold G5500 е създаден по вече добре познатата в доста поколения 14 нанометрова транзисторна технология на Intel. Самият G5500 е най-новото попълнение в семейството на Coffee Lake, Осмото поколение процесори на Intel. Както се досещате, той заема бюджетния сегмент. Притежава две физически и четири логически ядра чрез HyperTrading, е на 3,8 GHz и разполага за вградена графика Intel UHD Graphic 630. Впрочем, за да отговоря на всички тези, които веднага ще попитат да, ще тествам вградената графика на процесора. Но това ще стане в отделно видео, тъй като за сега просто няма да имаме възможност това да стане сега. Ще се съсредоточим в момента върху тестването на конфигурацията, така както такава каквато е тя с GTX 1050 2GB версия. Като за всеки нов процесор естествено започнах с Cinebench, за да вия колко точно силен е процесора. На Multicore теста получихме резултат от 409 точки което е с около 150 по-малко от Ryzen 3 2200G, който тествахме наскоро. Не така стоят нещата обаче при Single Core Performance теста, където Intel традиционно държи първенството. Там pentium изкара 161 точки, докато 2200G съдържаше на границата от около 136 точки. Време е и за първият сериозен бенчмарк, който ще постави на изпитание както процесора, така и видеокартата ни GTX 1050 2 GB. Разбира се, говоря за Super Superposition бенчмаркът. Проведох теста на Medium, High и Extreme настройки. И ето какви резултати се получиха. Максималната достигната температура на картата, между другото, беше 70 градуса Целзий. Интересно е да се направи сравнение между резултатите при High и Extreme, при настоящата конфигурация и PC-то на разумна цена, което направих преди няколко месеца, което беше с 1050 Ti 4 GB версия и Core i 5 Може да видите сравнението в резултатите. Продължаваме нататък с един от ветераните в бенчмарковете. Не от минимата GTA 5. Направих тестове на минимални настройки, за да видим как би вървяла играта при възможно най е облегчен режим и на максимални настройки, за да може да направим съпоставки с други конфигурации, които сме тествали също на максимални настройки. И така, може да видите резултатите на минимални настройки. Играта се държи доста добре. На повечето сцени средният FPS е над 100%. При максимални настройки обаче логично нещата са съвсем различни и вече машината ни не успява да поддържа дори над 30 кадра в секунда. Моето лично мнение е, че ако имам тази машина бих играл GTA 5 на средни настройки, така хем ще имам прилично изглеждаща графика, хем ще играе с над 60 кадра за секунда, което всъщност е повече от достатъчно. Време е за какалара да си каже тежката дума. Тествах и на Rise of the Tomb Raider. Отново първо на минимални и после и на максимални настройки. Може да видите сравнението между резултатите на минимални и на максимални. На максимални е напълно невъзможно. Играта върви с среден FPS от 7. На минимални настройки обаче при резолюция Full HD кадрите за секунда се държат начи 60, което е ОК. Okay. И сега време е да изкажа впечатленията си от игрането на една игра, която включвам за първи път в тестовете хора по молба на толкова много от вас. Това разбира се е играта Fortnite. А тествах я по два начина. Първо на всички настройки на на максимум. Fortnite не е чак толкова тежка игра, така че машината ни би трябвало да се справи и действително при максимални настройки, това, което получих, използвайки е MSI автор Burner, бяха среден FPS от 52, т.е. малко, но все пак по 60 кадра в секунда. Минималните кадри за секунда падаха до 35 и максималните се качваха до 65. Проведох още един тест, той беше този път използвайки оптималните препоръчителни настройки според GeForce uh, Experience на Nvidia. Може да видите настройките, някои неща са намалени на High, други са намалени на Medium. Тук вече получих доста добри резултати от 91 среден FPS, 66 минимален и 115 максимален, което е много добре. Това означава, че играта не пада под 60 FPS дори при минималните кадри. Не се мина и без тесна на CSGO естествено, една от традиционните e-sport игри, които винаги разглеждам. Както знаем, CSGO играчите държат да има супер високи FPS-а, така че е, нека да видим какво успяхме да постигнем тук. Първо на минимални настройки имахме средни 178, минимални 94 и максимални 288 кадра за секунда. Доста добре, но аз исках да разбера все пак как ще се представи играта и на максимални настройки. И тук се получиха не чак толкова голям спад. Имаме 157 среден. FPS 80 минимален, 269 максимален, Тоест независимо дали играете на максимални или на минимални настройки, ще имате над 150 среден FPS, което пъл, си е доста добре. Доволен съм от резултатите и на Overwatch. Тествах на максимални настройки, където получихме задоволителен резултат от средно 61 FPS при спадания до 46 и пикове до 77 кадра за секунда. Все пак не е идеално, защото имаме моменти на падания под 60, но ето защо проведох и втори тест този път с препоръчителните настройки отново на NVIDIA GeForce Experience и получих 79 средни кадри за секунда при 62 минимални, т.е. не сме падали под 60 и 102 максимални. И накрая единствено не останах особено доволен от представянето на Players Unknown Battlegrounds, което до някъде е очаквано. Както знаете, това е една доста тежка игра, която е сериозно предизвикателство за бюджетните писита. Но, но само в името на експеримента пуснах първоначално всичко на ултра. Средно кадрите за секунда бяха отчетени на 33, но спадовете бяха значителни до 0,4 кадра за секунда хора, което е сериозно насичане. Максималното, което успяхме да достигнем, беше 45 кадра за секунда. Така естествено, след това реших да използвам оптималните настройки според GeForce Experience, като въведох само една корекция, тази за резолюцията, тъй като програмата препоръчваше играта да се играе на по-ниска резолюция, на 1600 на 900, но тъй като искам всичките ми тестове да са на Full HD, промених тази настройка, така че си го тествах на Full HD. Може да видите какви са настройките. Този път вече си играе с 66 средни FPS, но имаше спадове до 26. Максималните кадри достигаха до 94. Общо взето играта вървеше относително гладко, но както виждате понякога има спадове под 30, което се усещаше дори при тези ниски настройки, като а, нали, насичане. И така, хора, видяхте колко сериозно тествах бю бюджетното PC, така че да добиете добра представа за това колко точно може да играете на тази конфигурация, която, нека не забравяме, е с бюджет под 1000 лева. Нека благодарим на моите партньори от Ion с които предоставиха хардуера за това видео. Линкове ще намерите в описанието, както за цялата конфигурация така и за всеки един от компонентите по-отделно. А сега нека кажем няколко думи за обещаният giveaway на слушарките Canyon Corks. Този път условията са малко по-различни, няма да трябва да коментирате, няма да трябва да се тегли томбола, общо дето от вас ще зависи да спечелите наградата. За целта през следващите 3 седмици ще можете свободно да поствате на стената на Ion Computers снимки с скриншотове от ваши игри, хора. Скриншотове от ваши игри. Скриншотът, който получи до 22 май най-много реакции, без значение какви, ще спечели наградата. Срокът, който можете да поставате и да гласувате е до 22 май. На 22 май, вероятно някъде в средата на деня по обяд, ще обявя в лайв стрим на страницата на Yom Computers кой от вас печели. До тогава може да поствате, може да каните приятелите си да харесват снимките. Естествено, тези от вас, които по-рано постнат и съберат повече лайкове, ще имат по-голямо предимство, отколкото ако постнете в последния момент, примерно на 21-и, тогава ще имате по-малко време. И така хора, надявам се това видео да ви е харесало. Ако е така, както винаги, знаете палец нагоре. А, също така се абонирайте за канала ми и за моята фейсбук страница, която е най-лесният начин да комуникираме с вас хора. А ако искате да ме гледате как играя, може да го правите в новият ми Twitch аккаунт или в геймърският ми YouTube канал. Това беше всичко от мен за сега, хора. Ще се видим отново скоро. Чао!